Енергията на парите. Това е нещото, което е интересно да го видим днес. Как ще разгледаме тази тема за парите. Очаквам вашите въпроси и отговори за енергията на парите. Докато така се събереме, докато ви разкажа някои неща, които са пречупени през моята призма, чакаме съответно и вашите въпроси. И директно, приятели, започвам. Защо избрах тази тема? Ами, някои от вас най-вероятно ще се шокират от това, което ще кажа след малко, но ще се опитам впоследствие да разясна и да се обоснова и да ви дам малко повече информация. Тук не е мястото, в което ще ви кажа как да направим медитация за това да привлечеме повече пари. Точно обратното, приятели, ще ви кажа как да излезнем от енергията на парите. Защото когато сме влязли по една или друга причина в енергията на парите, ние сме се ограничили. Защото парите, приятели, това е... вие знаете всички, това е измислено. Това е един егрегор. Какво означава егрегор? Егрегор е една форма на енергия, която поддържа дадена система. Много често тя е в мисловното състояние, в невидимото пространство, в което как се поддържа енергията на това нещо. Тя се поддържа с естествено мисловната форма на човеците, които, забележете, непрекъснато се раждат. Значи трябва някой да захранва тази енергия, да захранва този балон, в който това нещо е измислено. Една група от хора, запознати с тези неща, съответно се опитват да се възползват. Да се възползват за това, като не казват на другите какво се случва. Затова, приятели, ето ви първия шок, който ще ви... ледения душ, така да го кажем. Ледения душ, който ще получим всички ние, е да разбереме всъщност в какво участваме. Участваме в една огромна игра, в нещо, което е един балон, в който ние се опитваме да вземем нещо и да играем играта в една мисловна форма, в която, забележете, само ни вадат енергията. Тоест, енергията на парите в този балон, в който си представяте, който съществува днес на планетата, е точно свързан с това да ти извадат енергията, да ти извадат парите. Ние се стремиме към него и така всъщност се ограничаваме. Енергията на парите в този ограничен балон за нас човеците, тук не са свързани благата. Тук е една много интересна тема отварям, защото енергията на парите е енергия на парите. Тя е измислена и не случайно всички вие знаете, че всъщност равностойността на ценността на парите с времето намалява непрекъснато. Защото енергията на парите не е равностойна на енергията на благата, които притежава планетата Земя. Тя е едно виртуално пространство, което не съществува. То е измислено и когато не съществува, забележете каква игра играме ние да влезнем в него. Толкова е изкривено, толкова са ни накарали да повярваме в тази измислица, че ние самите искаме да участваме и, забележете, даже се бутаме, нали, да придобиваме умения, с които да изкараме повече от парите. Естествено, в играта сме, ние трябва да играем. Това е първият шок, който искам да ви кажа. Не ни трябват пари, за да сме щастливи. Точно това е една от принципите на изтока, които тези от вас, които останат през цялото време, ще разберат какво трябва да имаме в телата си, за да имаме блага. Веднага изплювам камъчето. Една малка част от нашите земни елементи в тялото е злато. Това е благородния метал, който на времето, когато са измислили парите, са му дали равностойност. Сега, естествено, парите нямат тези пари, които познаваме ние, нямат тази равностойност на тези блага, на това злато, което, ако искате, се намира на планетата Земя и в същото време се намира и в нашите тела, защото това, което се намира в планетата Земя,
то се намира и в нашите тела. Останете, за да разберете как да направим така, че да увеличиме, да станем алхимици. Ние така или иначе сме алхимици. Ние непрекъснато произвеждаме злато в нашите тела. Когато увеличиме златото в нашето тяло, ние ще увеличиме благата. Защо? Защото той е благороден метал. Защо си мислите на времето са казвали, че благородниците или още по-интересно, той е блага душа. Нали, защо? Защо? Ами защото има повече злато в кръвта, в тялото. Неговата затворена система не е направена така, че да му вземат златото, да участва в схема, в която този егрегор завърта машината на човека, за да може в алхимичния процес златото вече да не е злато, за да може да му източи, да си даде енергията, да си даде това злато по някакъв начин и то да се превърне в олово. Вие знаете на времето алхимичните процеси, описвани в книгите, как от оловото са правили злато. Съответно и другия процес е окей. Така че, приятели, ето ви го големия шок. Направете баланс, в който да познаваме в каква игра играем. Тоест в тая игра на парите, в енергията на парите. Не дайте да давате всичко от себе си, което е в тази игра, свързана с парите. Защо? Защото така ще загубите истинските блага, които са във вашето тяло. Защото равностойността на парите не е еднаква с това, какво имаме ние в нашето тяло като блага. Нарушен е баланс. Точно затова има и обесценяване с появяването на идеята за лихвите, за да може от въздуха, от нищото, от виртуалното пространство уж да се увеличават тези блага с цел да, пак ви казвам, да променят алхимичния ви принцип на съществуване на главата, на тялото ви, за да може да не произвежда тези блага в тялото като злато. Така, приятели, сега ще ви разкажа и някои интересни неща за играта, в която играеме, в която сме свързани с парите. Как може, ето ви го големия въпрос, тези от вас, които ще останат и с интерес слушат, може да задавате въпросите. Как да играеме играта така, че да сме окей, да сме балансирани, нали, да не страдаме. Защо някои хора имат по-малко пари, защо някои имат повече пари, как се случва това? И то, приятели, е пак функция на нагласата на човека. Това е голямата игра. Какво ще си мислиш за парите? Има две неща, които трябва да знаем в тази игра, в която играме. Това е, че първо, парите влияят върху нас и след това ние може да влияеме на нашето тяло, за да може, сканирайки ни този егрегор, да повлияеме и на енергетиката, в който се намираме в този егрегор, за да може да се докоснем до потока на парите. Точно за това сме си измислили съществуването на процеси, с обучителни процеси, с които ние натрупваме дипломи. Никога няма да забравя как, когато бях като по-млад, натрупах висши образования и така изградих в главата си две висши образования. Едното е свързано с технически науки в технически университет. Второто е свързано с ергономия, с дизайн. Преди това пък имам образование, свързани с фотография. Завърших фотография. И това нещо ми помогна, забележете, аз да се позиционирам в света, да си изграда в главата ми, че аз съм много голям. Тоест, че аз бих си намерил работа не каквато иде, а висока платена работа. И така и стана. Тоест, забележете, на база какъв си, какво правиш, нали, какви
да кажем, какви дипломи взимаш, как се усъвършенстваш в живота, което е програма в собствените ни глави, ти в един прекрасен момент правиш така, че самооценката ти да е висока. Това е едно от правилата, които е хубаво да знаем всеки един от нас, когато играем тази игра, е каква самооценка имаме ние. Тоест, каква оценка си даваме ние, а не каква оценка дават другите за нас. И когато ние изградим една висока самооценка за нас, ние реално погледнато се позиционираме много по-добре. Хората, които ние сме ги виждали такива навсякъде, които са по... с по-самочувствие, да кажем. Ако искате, даже и его, което е развито на по-голяма, в по-голяма степен, родителите спомагат за това нещо. Нали? Как обучават децата си в това, как да реагират на парите. Голяма част от богатите хора в България обучават децата си каква е тяхната реакция в това да как да се позиционират в света, в който живеят и какво им е, забележете, отношението към парите. Когато изградиме представа и отношение към парите в нашия живот, тогава светът реагира по този начин, по който ние мислиме за парите. Ако си мислиме, че парите са проблем, ако мислиме, че с парите се случват лоши неща и ги имат само тези, които крадат, унищожават, нали, тези богатите, които са лъжци и кръци, тогава няма да ни се получи играта. Тази игра, която играем, в този егрегор, в който ви показах, ние сме в него, няма да ни се получи играта. Ние трябва да излезнем от него и някои от хората излизат от този егрегор на парите. Да кажем, отиват на село, опитват се да живеят самостоятелно, получава им се добре. Да кажем, голяма част от бедните хора, бедни, забележете в кавички, в Индия, които наистина могат да живеят с 5 долара на месец, голяма част от тях имат много повече злато в организма си и те се чувстват по-щастливи. Затова, ако сте гледали по филмите и напред-назад, усмихнати, изглеждат щастливи, а в същото време няма нито един лев или нито един цент в портмонето си. Но нека се върнем в нашата игра, приятели. Как може... То е ясно, че парите влияят върху нас. При всички положения ние се стремиме към тях, но по-важното е, докато не почнете да пишете някои от въпросите, които на база на това, което ви казвам, нали, което ви хрумне всичко, ви го споделяйте го, казвайте го, може и мнение, може и да не е въпрос при всички положения. Так, как може да повлияеме на парите? Как може да повлияеме на потока на парите в нас? Първо, като започнем с практика, с малките неща. Не забравяйте, че малките неща ще ни доведат до по-големи неща. Ако имам отношение към парите още като малки, към стотинките, ако изграждаме отношение в това да ги прибираме, и тук това е свързано с когато станеме по-големи, е хубаво, когато изкарваме пари, ние да ги подредиме в портфела по големина. Защо? Защото казваме на Вселената и на идеята на егрегора в този, в който участваме с парите, ей, ти за нас си важен, затова ние те подреждаме. Така че подредете банкнотите си в портфел. Започвайте с малки към големи. Много е важно това нещо. След това не ги прегъвайте в портфела. Дайте отношение. Не случайно и има такива по-големи портфели. Мъжете повече носят такива, които се сгъват, но не ги прегъвайте и тогава да ги слагате, защото това е отношение, в което сгъвате. Вие намалявате наполовина възможността да се свържете с егрегора на парите, с потока на парите. Подреждайки ги по големина тези пари, отношението, което правите, след това
Ако имате сгънати пари, ъгълчетата са им сгънати, ами оправете ги. Подават ви ги примерно по някакъв начин сгънати, вие оправете ъгълчетото, още докато е в касата, преди да си го сложите това нещо в портфела. Ще ви отнеме една секунда, две секунди ще ви отнеме. Хората ще изчакат, те няма да разберат какво става, обаче е Грегора. Обаче селената, която ви сканира и която участва в тази игра, ще разбере много. Точно тези малките неща, малките детайли ще направят така, че вие да сте харесвани в играта на парите. Отношение. Сганете, оправете, т.е. не ги сгъвайте, подредете ги. И след това още едно нещо, което е много важно. Това е да спестяваме. Но много е важно като имаме отношение, ние да съхраняваме правилно парите си. Не да са разпилени наляво, надясно, да имаме пари навсякъде. В този джоб, в ония джоб. Слагаме ги там, там, напред, назад. След това ги намираме. От някъде се появяват някакви пари. Ние не знаем колко пари имаме, какво се случва с тези пари. И ако е така, това означава, че енергията ни е разпиляна. Нека да знаем къде са ни парите. Нека да знаем какво се случва с парите, защото това нещо е отношение, какво се случва вътре в нас. Много е важно. Затова принцип на спестяването. Прибирайки се вкъщи, взимате най-голямата банкнота от портфела си. И я спестявате. Слагате някъде, където си спестявате парите. Най-голямата. Забележете. И ще забележите как след време, когато ви трябват дадена сума пари, когато бръкнете там на мястото, където сте спестили тези пари, ще видите, че те са точно толкова, колкото ви трябва за това нещо, за което да участвате. Тогава ще разберете дали да инвестирате тези пари някъде. Защото без да спестиме енергия, без да спестиме пари, тази енергия са парите, ние не можем да инвестираме. Ние няма как да играем тази игра. Хората, които имат непрекъснато проблеми с това да не могат да си плащат сметките или парите, винаги ги няма при тях, означава, че не спестяват пари. Много е важно да се вземе една банкнотка и да се сложи там. Защо? Защото системата ви сканира и казва, опа, имаме играч, при всички положения, ще видите как нещата ще се променят. Така че това е нещо много важно. Така. Ани, здравей! Ани Мандала пише, здравей! Каква е връзката между духовното ниво на човека и парите? Защо високото развитие не е равно на високи доходи? А високо развитие имаш предвид духовно. Ако човек е прекалено много духовен, той наистина няма как да има много доходи. До някъде си права, обаче има и такива доказателства, и за които ще спомена след малко, които наистина са на много високо ниво аватари. Иначе като цяло си права, има, разбира се, връзка. Парите не са лоши, няма лоши пари. Разбирате ли, хората правят нещата така, че да се свържат с парите и да ги използват за различни цели. Хората придават стойност, смисъл на енергията на егрегора на парите. Парите като цяло нямат лоша енергия. Те не съществуват. Енергията не съществува. Разбирате ли, парите, те не съществуват, ние сме си ги измислили. Съществуват блага за това как ние разменяме труд, време. Разбирате ли колко е важно, колко неравнопоставено е това нещо и в каква измамна игра играеме, в която ако аз отделя от моето време един час, е хубаво като обмяна на енергия от срещния човек да отдели и той един час от неговото време. И тук е играта, в която вие знаете, че това нещо не се случва. Нали? Ако един много богат човек за един час изкарва, да кажем, 100 000 лева, а друг, който изкарва 30 лева, тук се губи нещата. Нали? Вие ще кажете, той един е предприемач, как се случват така нещата, че да
да изкарва толкова пари. Ами, той се научил да играе в този егрегор, в тази енергия на парите. Си има принципи. Принципи, в които днес е дошло като принципа на маркетинга, да кажем. Как мога да ти дам стойност, да ти дам нещо, т.е. да не ти го продам и ти да искаш да го купиш. Това е скрито в посланията на маркетинга, който в днешно време съществува. Как мога да ти дам стойност, да ти разкажа повече за себе си, ти да ме харесаш и в същото време да си заинтересуваш и да си купиш моя продукт. Това нещо се случва, когато играеме точно тази игра, приятели. Значи, а иначе принципа, Ани, защо високото развитие не е равно на високи доходи? Всичко е свързано с това каква самооценка даваш за себе си и какво отношение имаш към парите. Ако ти самия си се оцениш на високо ниво, ти в системата, в егрегора, в тази енергия на парите, ти ще получиш съответно това заплащане. Всеки в системата получава точно това, точно толкова възнаграждение, колкото се оценил в този миг. Разбирате ли? В този миг. Затова огромно значение имат нашите вътрешни блокажи и ограничаващи вярвания. Виждате ли, не мога да продавам, това не ми се получава добре. Всякакви може да си ги измислите. Не, парите не са за мене. С тях се случват само лоши неща. Това са всички такива ограничаващи вярвания, които в един или друг вариант, в нещата, в които сме живели като семейства или в система, в която сме живели, ние, примерно, българите, сме потиснати в това нещо. Западняка не мисли така. Точно и затова тези личностни развития, усъвършенствания, които идват от Запада, които пък са изучавали изтока, нали, идват малко по малко и при нас, за да може да ни покажат, че има друга картина. Тоест, ние да помислиме по друг начин за това, че докато ходиме, всъщност ние продаваме. Докато ходиме, научавайки се и дигайки нивото, ние всъщност продаваме себе си. Ние непрекъснато продаваме възможности на нашите деца, като някои от родителите ще кажат, че ние ги манипулираме, нали, по този начин. Но не, ние продаваме възможности на нашите деца, за да могат те да направят избор. Същото това нещо го правят големи хора, които харесват или не харесват даден човек. Аз си купа от този, аз няма да си купа от този. И това е реално погледнато. В тази игра трябва всички да знаем, че ние се намираме в тази игра и е хубаво колкото може повече да избягаме от робското мислене. Забележете, че трябва да ходим на работа, за да си платиме сметките. Почнете с малки стъпки, управянето на парите в портфелите, отношението на парите към това какво се случва около вас. Не дайте да изхвърляте неща, които струват пари, за които сте дали. Или го направете така, че да блокирате мозъка си, да му покажете, да го научите, нали, че това е ценно за вас. Колкото и странно да ви е, една практика от това понякога да си изядеш яденето, въпреки че не си гладен, т.е. че си се нахранил, обаче оставяйки в залъка, в паничката си, реално погледнато, старите хора, нали, знаете какво казваха, че това всъщност не си изяждаш късмета. А истината е, че когато не го изядеш, ти всъщност се разпиляваш. Обаче ако хапнеш едно залче повече, отколкото ти желая тялото, ти всъщност даваш програма на твоя мозък следващия път да внимава, когато готви, да кажем, в повече, което е един вид спестовност.
ако искате да играете играта много, ние трябва да обърнем всичко в тази игра, защото целият свят, в който живеем, той е свързан с тези пари. Ние купуваме абсолютно всичко с тези пари. Представете си абсолютно всичко. С изключение на тези производители, които сами си отглеждат домати и краставици на ни. Представете си, но те при всички положения пак са дали някакви пари за тези семки, за семената. Разбирате ли каква генерална игра, грандиозна играем и как трябва да променим мисленето си, за да може да сме по-успешни в тази игра на парите. Ще кажа и за Сай Баба. Той е любим мой учител. Най-големия проект с обществена полза е направен в Индия от Сай Баба. Когато е събрал над 72 милиона долара, за да може да изгради питейна система в села. А в Индия, в които това нещо го е нямало. Те хора как са живели там, не ми е ясно. Не си представяте за какво става. Просто те нямат никаква вода питейна. И как може да се привлече този вариант, в който как може по духовен път, нали, да промениш мисленето на голяма група от хора, защото това всичкото се е случило по доброволен начин. Всички системи са изградени с доброволчески труд. Представете си колко много хора са се включили за това нещо да дадат, защото пък това е другия, един от, деца ви казвам, и още един от принципите, в който ако искате да изкарате повече пари в играта, в която живеем, ние трябва да научим други хора как да изкарват повече пари. Този закон работи в този егрегор на пари. Тоест, не да отидем да дадем пари на друг човек, защото така го правим по-слаб, а забележете, да го научим как да изкарва самия той повече пари. Да му намерим, ако искате работа, да го заведеме да работи, а не да проси по улицата, да проси. В тази връзка се сещам, че е много важно, ето ви го още едно отношение към парите. Когато някой поиска монета, пари на улицата, замислете се преди да му дадете. Защото това отношение към вашите пари, към вашата енергия. Какво бихте направили, ако до момента давате пари просто да се отървете от него, всъщност вие се отървавате от парите във вас. Така е измислена играта, разбирате ли? Тя е преди да се родиме, ние е измислена. Тези правила са измислени. Даваш ли? С лекота? През пръстите, нали ги знаете? Изтичат му през пръстите. Затова, стоп! Тази система работи, този егрегор работи. Затова се замислете, когато давате на просяк храна, т.е. не храна, а пари. И тук вече момента, в който вие, сега ще ви кажа как да мултиплицирате ефекта, да влезнете в играта и в правилата. По-добрият вариант е да мултиплицирате ефекта, да нахраните клетките му, когато дадете тези пари, отколкото да ги дадете на него, за да може той да ги използва за убийството на клетките си, примерно с алкохол, цигари, наркотици или каквото се сетите там. Много интересен момент. Затова, където и да ви се случи, каквото и да ви се случи, вижте отсреща човека, който иска пари. Ако можете, помогнете с това да мултиплицирате ефекта, ако човека наистина е гладен. Вие ще го усетите веднага. Влезнете в първия магазин и му купете нещо за ядене. Ще ви отнеме точно 2-3-5 минути. Нищо няма да стане, но забележете, на генерален план в системата на парите, в егрегора, вие вече сте играч. Вие познавате нещата и играта се променя. Вие, как се казва, вие дигате нивото. Вас веднага ви подреждат в друга схема. Няма как. На мен лично ми се е случило това нещо, когато спрях да давам пари на бедните. Винаги съм им купувал храна. Имаше такъв случай с мен, с приятел, в който аз седя, приятел мой седи на стола, на пейката, в парка. И забележете, странника, беден човек, който идва без да се обръща към мене, директно към него, защото егрегора знае какво е моето отношение на енергиен план, че аз никога няма да му дам пари. Аз по-скоро ще го питам
Гладен ли е? Какво иска да яде? Случвало ми се много и с лекарства даже. Викам, айде в аптеката. А, не, на мене ми трябват пари, защото тези лекарства ги няма. Викам, как да ги няма? Ето ги там в аптеката са. Нали? И веднага разбирате за какво става на въпрос, че искат да ви вземат от парите. Няколко пъти, когато направите така, егрегора спира при всички положения. Да ви създава ситуации и условия, в които да ви изцежда парите. И още една от нещата, малко се разговорих повече за това нещо, обаче не забравяйте, приятели, т.е. не, че забравяйте или не забравяйте, не знам дали го знаете, но то е свързано с това. Ако някой, някъде, в този егрегор, в който сме всичките, стане много богат, това означава, че някъде някой става много беден. Ето ви го баланс. Ако всички хора се осъзнаят, тогава никой няма да иска да стане много богат. Защо? Защото ще знае, че някъде в света става някой много беден. Точно това е една от причините, в която винаги има баланс. Едната част от парите отива някъде, другата част се взима от някъде. Тя енергията е една, тя няма откъде да дойде. Разбирате ли? Това е едно. Егрегора е един. По същия начин с биткоините. Защо мислиш, че биткоините по този начин копаят, нали, структурата? И те са еднакви, те не могат да изкопаят повече, защото програмата, по която е написана, тя е една. И те започват да делят биткоина на много малки частички, с цел да го продават, и общата част си остава винаги една. Или сложността за копаене на общата, която е ограничена, да кажем, е много сложно вече да се изкопае, да кажем, и последните. Такава е сложността на програмата. Това е по същия начин работят и парите. Това е измислено нещо. Създавайте блага в себе си, за да може да дигате нивото. Чакате, имаме и други въпроси. Боряна, здравей. Благодаря ти, че се включваш. Тонка пита: можеш да спестиш, когато ги имаш достатъчно, когато си ги пресметнал до последната стотинка, например, за месеца, как ще спести? Тонка, направи експеримента, който ти казвам. Винаги има как да имаш отношение към парите. Направи това спестяване, то не отива в банката. Ти си го заделяш някъде, за да можеш да обучиш твоя алхимичен процес как да реагира, как да натрупва пари. Не забравяйте, приятели, ние трябва да променим отношението си към парите, ако искаме това, което ви обясних. Голяма част, голяма група от хората са разбрали как да го правят и взимат голяма част от парите. Това се случи с Безос, на Джеф Безос на Амазон. Той беше най-богатия човек в света. И за да има баланс, забележете какво се случва. Жена му се развежда с него и взима част от тези пари. Нали? Защото това е огромно количество пари, което системата не може да позволи по един или друг начин голяма част от хората да обеднеят на много високо ниво, да обеднеят, т.е. да буквално допросиш като яга. А някои голяма част, една малка част от хората да станат много богати. Тогава жена му какво направи? Получи една част от парите и какво направи с тази част, една част от парите? Раздаде ги за благотворителност. Така по един начин балансира нещата. Защо? Появява се, когато има сложни времена, винаги се появява герой. Разбирате ли, ние живеем в този живот сложни времена, появява се герой, в който по някакъв начин връща баланс. Робин Худ, ако искате. Винаги работи системата така. Така че, Тонка, направи усилие тези пари, които ще спестиш, но го прави това, за да може да осъзнаеш процеса как работи. Как работи системата. Нека да излезнеме от тази система на парите или да се научиме как играе, а не да сме роби в системата на тези пари. Иван Ванков,
късно се включвам, но с желание. Та първо, здравейте, и да питам Асен дали десятъкът в Стария Завет не е остарял, но действаща система за движението на парите. Даваш даром и получаваш от някъде с бонус за безкористността. Е, това е, което споменах, Ян, супер, благодаря ти за това нещо, което споменаваш. Наистина е така, това, което е десятъка, е тази, споменах за благотворителността, в която правиш така, че системата, нали, поддържа системата на хора, които, забележете, това си една пирамида. Всички отдолу, това е измислена система. Тя наистина е пирамида. Всички отдолу са много бедни. Те работят най-много. Те работят най-много, за да завъртат. Тези отгоре, които са станали прекалено богати, трябва да разберат, те вече не продават продукти. Те не се занимават с тези неща. Те говорят за това, забележете, каква информация дават на хората. Тяхното ниво е друго. Те дават информация и обучават хората, за да получат дивиденти от всички долу зъбни колелца, които се сцепат, нали, да работят, забележете, да продават продукти. Точно тук е хубаво на тези фирми, които разбират този процес, за който говориш, е да дадат 10%. Той е не случайен. За да може да захранят тези, да смажат зъбните колела отдолу на всички, които играят играта човечество, да не си счупат зъбите. Т.е. да има смазване. Нали? Не е необходимо да изпадат човеците, които са най-отдолу в такова състояние. Но при всички положения, ако искат да дръпнат нагоре, смисъл е в действието. Нали, няма как да стане, ако сме мързеливи, нали, ако по някакъв начин не действаме. Смисъла на съществуването ни е да действаме непрекъснато, да правиме... Активно движение, активно дишане, ако искате, активно спортуване, активно хранене, активно мислене, активно обучение, активно инвестиране на парите, забележете, които сме спестили. Няма как да инвестираме, ако не сме спестили. Няма как. Затова намерете начин, по който да направите така да спестите. Аз ви казвам един много лесен начин. От вашето портмоне, във вашето портмоне, но го спестете. Най-голямата банкнота всеки ден. Най-голямата. Ани Мадала. Да, пазарувам от хората, които са приветливи и приятни за мен. От тези, които ме отблъскват, не купувам. Ами, да, ето въпрос на избор. Ти реално погледнато избираш в тази система на парите на кого да дадеш тази печалба, защото те продават стоката, и ти реално погледнато даваш твоите пари. И тук наистина е много хубаво да разбереме, че ние даваме нашите пари на тези хора, за да придобиеме някакъв продукт, който ще ни е полезен. Така че, да, лично съветвам ви, оглеждайте продавача, оглеждайте стоката, не я взимайте просто е така. Защо? Защото това, забележете, отношение към вас. Ако го направите без да имате отношение, системата ви сканира и казва, аха, ето, зъбните колета, къде много се въртат долу, нали? Там няма смазване. Променете отношението си. Нека да искаме стока, която да е хубава, качествена. В тази връзка се сетих, като Ани казва, реално погледнато, много е важно да разбереме, че ако ние искаме да ощетиме някой човек, ако не си платиме някъде, забележете в тази система, пак за което говорим, всичко се случва в тази система, ако ние не си платиме някъде и изхитруваме, при всички положения на енергийно ниво в системата, това нещо няма да ни се забави. Примерно ще си купиме плодове или череши, които не са окей. И след това, точно тези пари, които не сме платили някъде, ние ще ги изхвърлиме в бокулка, като плодове, зеленчуци,
като храна, която непрекъснато всеки ден изхвърляме. Така че замислете се, приятелите ви, момент, в който ако ние много често изхвърляме храна, помислете къде не плащаме. Къде не плащаме и тогава ще разберете, че може да промениме така, че да наистина като отидеме някъде да си платиме, да кажем. Минаваме в градски транспорт и гратис. И само се оглеждаме, нали? Да не дой контролът. Еми няма как, да знаете. В тази система пък егрегора на който е в под егрегора на парите на градски транспорт, това нещо ви засича веднага. Значи, няма как на енергийно ниво това нещо да не се случи, примерно като изхвърлите храна, която, за която сте дали пари, обаче ние не се замислим за това нещо. И в същото време да по някакъв начин да не ви фраснат някаква глоба. Спирате полиция, правят и някакъв акт, или данъчните по някакъв начин от някъде лъсват, или някаква камера те снима, че си карал с висока скорост. Всякакви неща има. Или изведнъж портмонето си го изпускаш и вътре има 200 лева и вече нямаш 200 лева. Всякакви неща има, да знаете. Това е само защото ние някъде не сме си платили в тази игра. Така че ако искаме да играем играта коректно, да влизаме в нея, е хубаво да разбереме. Няма как да излъжеме системата. Няма как, разберете го. Няма как. Другото е хитруване. Колкото по-добре, по-бързо го разбереме, толкова по-лесно ще се справяме в нея. Толкова по-лесно системата ще ни разпознае като коректни в нея и ще ни вкара в по-горните зъбни колелета. Разбирате ли? Нашето движение ще стане малко по-бавно. Ще почнем да се обучаваме за това нещо. Така че, знаете го, това нещо работи на обмяна на енергия. Ники Марков, много хора са ми казвали, че имам много положителна енергия. Аз също го осъзнавам често. Въпросът ми е как мога да управлявам по-добре хубавата си положителна енергия, защото мисля, че я разпилявам и ми е много трудно да я използвам. Имам чувството, че понякога се самосаботирам, за да я укротя тази енергия, най-вероятно. Възможно ли тя да се връща в мен като отрицателно? Веднъж ми го казах. Ники, много е важно да разбереш, че енергията е положителна и отрицателна, ама тя, отрицателната, не е негативна енергия. Има позитивна и негативна енергия. Положителната и отрицателната енергия са едно цяло на батерията, да кажем. Без да има положителен и отрицателен заряд, няма как да се движат нещата. Ние непрекъснато въртиме в това нещо. Което ви казах, в света, в тази игра човечество, в която се намираме, винаги има, ако отиде нататък, винаги има баланс, т.е. като махалото. От едната страна, след това в другата страна. Ако някой е правил прекалено много добрини, при всички положения махалото ще се обърне от обратната страна. Прекален светец и богонедрак, ето вие ето ви го изречението или полуката от това нещо. Не дей да си мислиш, че можеш да се харесаш на всичките или че имаш положителна или отрицателна или негативна или позитивна енергия. По-скоро ти го правиш много добре. Аз го знам от тебе. Бъди тук и сега. Бъди тук и сега и виж какво можеш да направиш към хората. А иначе, това, което си мислиш, че се връща като отрицателна енергия към тебе, приеми го, защото така затваряш кръга. Така затваряш кръга. Ако е само положителна, няма как да живееш в нея. Да знаеш, че по някакъв начин ще се затвори един прекрасен момент. Тук е различно, това пак ти казвам, от негативна, позитивна. Положителната и отрицателната енергия са част от общата енергия, която
в която се намираме. Когато се появи отрицателната енергия, просто знай, че тя е част, че тя е част от играта. Аз винаги съм дал примера, в който ако ти се намираш долу в махалото, най-долу, където силата е много, много бързо, центробежната сила е много голяма, тогава в такива моменти може да се изкачиш по въженцето горе. Това е пак е ментална игра, в която да поглеждаш нещата отдолу как се движат, обаче в същото време ти познаваш, ти си пак в същата игра, но ти не играеш долу в битката, където центробежната сила може да те изхвърли. Винаги се намираме в положителна и в отрицателна енергия, да знаете. Винаги непрекъснато. Приемете го. Колкото по-бързо го приеме това нещо, толкова по-лесно ще приеме нещата. Ако един човек е богат, това означава, че друг става беден. Ако този богатия човек може да даде, айде, както Диан каза, нали, поне 10%, и то за това е направено системата, за да може да не се случи така, че системата да изключи. Трябва да има поддръжка. Винаги трябва да има поддръжка, да има смазване на тези колелца, защото те се счупват. Тогава няма да има приемственост. Това не е играта. Хубаво е да го разберем и да променим отношението си към това нещо. Ето ви още една малка игра, която се знае от маркетинговите специалисти. Ще ви разкажа тайната каква е, за да знаете. Мисля, че е важно, затова го казвам. Когато големите фирми започнат със своите мострени кампании към хората. Какво им предвид? Раздаване по улиците, по супермаркетите на безплатни тестери, на безплатни продукти, вафли, каквото се сетите, сокчета, вода, ако искате. Това е което, нещо много интересно. Искам да го знаете, че безплатен обяд няма. Разбирате ли? Няма. Забравете го. Ако вие вземете от тази вода, но обмяна на енергия, просто знаете, че е задължително след това трябва да си я купите от магазина. Ако не си я купите, от вас ще излезне енергия и ще влезне в тези, в които са ви дали тази енергия, защото вие доброволно сте се съгласили да вземете този тест. Това се знае от маркетинговите отдели на големите компании и затова се прави. Маркетинг, игра. Много интересно, затова внимавайте, не взимайте просто ето така дадени неща, включително и брошури, да знаете. Вземете ли от брошура, вие сте длъжни по някакъв начин да отвърнете с внимание към тази брошура, да прочетете или да се свържете с човека, който ви дава тази информация. Защото това е енергия. Това е един друг егрегор, но говорим си за егрегора на парите като цяло. Разбрахме, че всички той е така всеобхватен, но има и много малки такива, които непрекъснато ни закачат с такива игри и всъщност ние непрекъснато губим енергията си. И когато Вселената ни сканира и ние имаме малко енергия, ние не може да играеме в играта на парите. Защо? Защото не може да спестиме тази енергия. Тя излиза от нас. И както Тонка каза, аз съм си разпределила парите до най-малката стотинка. Ами така е, защото енергията, която имаш, ти си я разпределила. Тоест ти я нямаш, защото си закачена по някакъв начин с всякакви неща, които ти дърпат енергията. Откачи се от тях, за да имаш енергия. Как се случва това нещо, приятели? В миналите лайфове може да видите. Тоест, свързваме се с душата, свързваме се с водата, свързваме се с... подреждаме водата. Това нещо лично го правя на индивидуални, включително и на групови събирания, в които работим индивидуално с хората, как да разберат как се случва това нещо. Нека да бъдем балансирани, нека да бъдем в хармония с всички наши четири елемента, за да може да отключим петия, за да може да разберем принципа на съществуването. Да излезнем всъщност от тази игра, за която ви казах, на парите. Защото тя е обременяваща. Ако ние разберем истинския смисъл на тази игра, го погледнем отгоре, никога няма да искаме да играем, разбирате ли? Никога няма да искаме, защото тя е задължаваща. Какъв живот е това?
непрекъснато да ходим на работа, забележете, за да си плащаме сметки. А една малка част от хората, които са разбрали системата, да се възползват от това нещо, да стават все по-богати. Богатият човек, 5% от човечеството, всъщност плащат първо на себе си. Всички останали отиват и първо си плащат сметките. Това е голямата разлика. В нулите. Така. Ян пита за яденето. Имам спомен за една бензиностанция, как нахрани една жена. Да, Дел, бяхме заедно. Питаш ги хората. От кой имат нужда? Ако има нужда от храна и е гладна, отиваш и им купуваш храна. Тъничко, какво правиш? Мултиплицираш ефекта на клетките в друго човешко тяло. Вселената ти ръкопляска. Вкарвате в друг егрегор. В егрегора, в който ти учиш някой как да се мултиплицира, значи къвцаващ ти, мултиплициран. Ти можеш да влезнеш в друга система, в която вече има други хора. Така, Ани Мандала, когато спестяваме, нарушаваме ли принципа да живеем тук и сега? Не, Ани, защото спестяваме тук и сега. Нали, ако всичко е свързано с енергия, парите са енергия, тя е измислена, но връщаме се на ни. Идеята е да спестиме енергия ние. Ако ти спестиш пари, ти веднага казваш, аз спестявам енергия в себе си. Тази енергия ще ти е необходима в следващия ден, когато ти проектираш бъдещето, което, пак ви казах, нека да не бъдеме в бъдещето, да си мислиме какво ще се случи там, а да спестиме парите днес. Защо? Защото така спестяваме енергия в себе си. Не забравяйте, всичко, което правиме на външния свят, то е отражение на нашия вътрешен свят. Затова е хубаво да правим малки стъпки с нещата в битието. Така че, хубаво да знаем, че трябва да имаме отношение към това, което спестяваме. Включително, ако искате да е нещо друго, но нека днеска си говорим за парите. Почнете да го правите постепенно, малко по малко, ще видите колко интересни неща ще се случат. Нека да бъде с отношение. Ако намерите паричка на улицата, просто отидете, сложете я в джобчето, след това я измийте вкъщи с отношение. Така Вселената ви казва. Сега тук искам да кажа на всички, поне се занимавам с енергийни практики, има заключвания съответно в петолевки, някакви такива, които странно защо хора заключват болести в пари. И с цял да махнат болест от даден човек. Също това нещо се случва и когато завързват дрехи по дърветата. Тези неща се чистят. Но специално с пътолевките го знам, че го правят. Лично ако ме питате мене, хубаво в такива моменти интуитивно да прецените как да реагирате. Това, което е заключено в парите като енергия, ментална, има отношение към вас, но ако ви дойде и най-малкото съмнение, просто ги дайте на някой много беден човек. На човек, който няма пари. Така изчиствате нещата. Или му купете, в този случай, ще кажете, нали, говорихме да не се дават пари, като имам предвид, като се казвам давам, означава да му купите за тези 5 лева нещо, което ще мултиплицира ефекта. Тоест да не го използвате за вас. Лесно намерените пари, които не са с вашия труд, е хубаво
да не ги използвате за вас. Това е една друга тактика. Лесно мултиплициране на парите. Хриси, супер, тема, благодаря. И аз ти благодаря, Хриси. Благодаря ви, че гледате. Лилия пише: вчера на пешеходната пътека ми поискаха 1:20, че са блокирали парите и аз си дадох с обещание да ги върне. 50/50 съм, че ще ги върне. Това значи ли, че съм разпилян човек? Не, Лили. Това означава, че не си знаеща била. Днеска вече си знаеща. Което означава по един начин просветлена. Как работи системата? Този егрегор намира винаги енергии, които да влияят на другите хора по различни начини. Аз лично не давам пари. Вие преценете на кого да давате пари. Просто знаете вече от тук натам кога е хубаво да даваш, кога не е хубаво да даваш. Ако направиш така, че да купиш храна и да мултиплицираш ефекта, е по-добрия вариант, отколкото да дадеш пари на човек, защото ти всъщност нямаш контрол на това, той къде ще изразходи парите. Ако имаш доверие към човека, че наистина ще ги използва благоприятно по някакъв начин, аз съм окей, но аз лично нямам такова чувство. Винаги, когато съм искал, се свързвам с човек и виждам, че нещата не са така. Случвало ми се да ми искат пари за билет, за да се върне от София, да се върне човека в Бургас, след това от Бургас да си купи билет за Приморско. Случвало ми се да ходя да му купа билет на този човек, но не да му дам парите. Така че много е важно как реагирате в една такава система. По какъв начин реагирате? Понякога е необходимо да вкарате повече енергия, нали? Но така давате системата обяснение, нали, защо го правите. Диан пише: разкажи за кредитите по 20-30 години, как се отразяват на ползващия ги. Кредитите, знаете, приятели, смисъл. Няма как ти. Всеки един човек, който взима кредити, той храни по две. Това е. Не случайно нямаме възможност да изкараме тези пари, за да имаме по-лесен живот. Трудни решения, лесен живот. Лесни решения, труден живот. Тази система е направена да направи хората роби по един или друг начин, за цел, за да може да ги застави да имат по-малко енергия. При всички положения голяма част от хората не могат да се справят. Те са така измислени, да, тази банкова система, пак ви казвам, тя така е измислена хубаво, така че да прави средно аритметично, така че на човека да му остана съвсем малко пари, забележете, съвсем малко енергия, за да може да продължи да живее. Не да се светне, нали, и да каже: чакай сега, тук има пълна измама в това нещо. Особено лихвите. Само помислете си как може непрекъснато толкова години наред да се слагат, да се появяват едни лихви, които да влизат в хазната и те да нямат равностойност на благороден метал, както е измислено това нещо на времето, да имаш равностойност на някакви златно изражение. Нека да не влизам в подробности за това, че на времето Федерал Резерв изпечатиха сумата и ценни книжа, за да могат да съберат златото на голяма част от държавите в света, и то е тяхно притежание. Но да кажем, малко по малко вече
хората, държавите почват да се окопитват и да разбират как работи това нещо и си искат златото обратно, то обаче го няма, те не го дават и става една игра. Котка и мишка. Хубаво беше, че японците си върнаха тяхното злато от 98 година в един съд скрит в Хага и оттам нататък стартира една офанзива, за да могат да си преместят богатствата или да ги изнесат в Китай и оттам нататък започна китайската офанзива. Както и да е, това е една друга тема. Може би някой друг път или хората, които са любопитни за конспиративни теории, да си да разгледат малко повече в дълбочина. Свързано с златото, приятели, с парите, с измислената система. Който притежава златото, притежава енергията, притежава парите. Това е. За съжаление, златото е при тях. Не е при нас. Ние може да натрупваме злато от благородните, от планетата Земя, която има уникални запаси. Затова ето ви една медитация, свързване с планетата Земя. Сутрин, когато ви казах, свържете се с душата си, душата е хубаво да е във вас, защото да имаме опитности да ги натрупваме тези неща, които правим през деня. Нека да бъде с вас. Свързвайте се с планетата Земя, с сърцето си, с планетата Земя, с космоса. И това е всъщност голямото триединство. Когато се свържеме с планетата Земя, с космоса, двете енергии идват и всъщност триединството е връзката на нашата енергия, космическата, бащината, мъжката и на женската енергия, която е планетата Земя. Имаме ли хубава връзка? Тогава имаме триединство. Тогава всъщност става процеса на алхимичния процес на образуване на всички елементи в нашето тяло, на баланс. Това го правя в индивидуални обучения, това го правя в групови обучения. Всички от вас, които искат да продължат с това, да балансират тялото си, да са в единство, да разберат как да произвеждат алхимично злато в себе си и други благородни метали. Това нещо го правиме по-така камерен състав и в притихнало състояние се обучаваме как да променим мисленето си и отношението към играта, в която играем. Така. А ни пита, има ли значение с коя ръка взимаме и с коя даваме? Да, сети се, Ани. Лявата ръка взимам, дясната давам. Това е принципа, който спазвам. Винаги, понякога, в магазин, когато пазарувам, много често си обръщам ръцете, точно с тази цел, забавям всички в опашката, обаче не ме интересува, защото си имам принцип. Взимам с лявата, давам с дясната пари. Така, Тонка, колко вида енергия има? Или всичко е енергия и няма разлика. Например, има разлика между положителна, а останалото. Йога казва, че има над 72 милиона вида енергии на планетата Земя. Представете си колко много сте. Тук не говорим за положителни, отрицателни, за негативни и позитивни. Всъщност това е интерпретация на нашите умове, да знаете. Има, те затова има там и над 300 вида религии, затова имат много божества. Защото всеки човек може да се свържи с различен тип енергия. Рейки, което практикувам аз, сила плюс рейки, тибетски методи, които съм взимал, аз съм се свързвал с различни енергии. Различни енергии, различни същности, същества, които живеят в пълна, в безусловна любов. Какво е безусловната любов? Т.е. да влезнеш в условната любов, което пак е интерпретация. Не случайно, не знам дали знаете, но ето ще ви кажа. Освен, че има 7, ние познаваме, по-голяма част от хората познават 7 чакрената система, всъщност Дронвало Мелхиседек казва, че има 13 чакрена система, винаги има вход и изход, точно както е Доре Ми Фа Сол Си До. Тоест, по един или друг начин, нека да ви кажа за условната любов, която ние много често познаваме, обичаш, ако те обичам, нали, обичаш ли ме, тогава ми купи еди какво си, направи нещо за мен. Когато има това нещо, тази размяна,
Това, тогава сме в условната любов. Безусловната любов, тя няма условия, тя няма дневен ред, тя идва, свършва работата и след това ни излиза с фанфари. Нали, не казва, аз свърших работата. Нали, това нещо е на условната любов. Така че има много видове енергии, нали, но е хубаво да ги различаваме, да знаеме всъщност кое ни дига нивото. Духовността означава да правим нещата по различен начин. Не да слугуваме само на една енергия, не да слугуваме на една религия, не да се кланяме на един бог, не да правим нещата по един и същи начин, да ходим на работа и да си плащаме данъците. Нека другия път, когато го направим това нещо, когато отидем към работата, за да променим нещо в нашите глави, да го направим по различен начин. Минете по различен път. Нека това да е началото на промяната във всеки един човек. Да разбере повече, че играем в една игра. Която е хубаво да разберем как да играем. Така. Тук имам много видове енергия, да знаеш, въобще не може да ги... Не мога да ги преброим вече. Просто... Така, Ники пита, аз съм помогнал на близък човек с услуга, която струваше пари с 3-циферна сума и отделно съм дал пари в брой на заем. А човека реши, че ще се скара с мен и ме блокира от всякъде в един момент. Аз пуснах ситуацията и не се занимавах да се разправим. Правилно ли съм постъпил? Ако спазиме принципа, щом си дал, значи си взял. Нека тръгнем с това нещо. Дал си, взел си. Не си ги искай тези пари, правилно си постъпил, ако ме питаш мене, обаче не знам дали си взел правилно, дали си направил правилна анализа на това какво се е случило. По-скоро трябва да разбереш, да се върнеш назад във времето, когато си му дал, да разбереш повече подробности. Има медитативни практики с тези неща. Ако става въпрос за много добър приятел, запознат, тогава понякога времето не е от значение. Тези пари, нали, разбираш, че ти си си платил по някакъв начин, ако искаш даже болести, ако искаш даже проблеми, които си имал с този приятел. При всички положения най-нехубавото нещо е непрекъснато, ако ги искаш тези пари от този човек, да дай си ми ги. Това ти изяжда първо отвътре. Хубаво си направил, че си ги пуснал, че си пуснал ситуацията. Успокой се за това нещо. Правилно си постъпил. Не си ги искай, защото така си станал по-силен. Ето ти го. Вземи хубавото. Аз винаги съм виждал да си вземам най-хубавото от тази ситуация. Какво е най-хубавото от тази ситуация? Че ти си станал по-силен. Първо, надали вече ще дадеш пари на заем на който и да е. Защо? Защото вече ти знаеш, че това е твоята енергия. Второ, ако му дадеш пари, ти го правиш по-слаб. Не го. Обаче правиш по-силен себе си. Вземи този принцип. Защото той лесно ще изхарчи тези пари, утре ще отиде при другите. Душата му на духовен план отгоре, тя по лесния начин се търкаля. Тя няма да натрупа опитности. Душата излиза от неговото тяло, защото той не се труди. Той не придобива опитности. От духовен план, да знаете, че колкото повече проблеми имаме, по-ни е тежко, душата се радва повече. Тя е повече с нас. Целта е да не страдаме в това нещо, да си вземем бързо урока, който имаме и да продължиме напред. Защо? Защото ти ставаш по-силен, бе, човек. Трицифрена сума си загубил? Супер! Мислиш, че една трицифрена сума ще те бутне? Никакъв случай. Обаче, ако това нещо е непрекъснато в главата ти, да знаеш, че това нещо ще изяжда отвътре цял живот. Затова, колкото по-бързо я пуснеш, толкова по-добре. Факт е, че ми го пишеш това нещо, значи не си я пуснал. Затова съветът ми към тебе е, пусни я колкото се може по-бързо. И се концентрирай върху това да спестиш енергия, да натрупаш, за да може да инвестираш тая енергия. Системата те
сканира веднага, когато спестиш и ти казва, опа, за тебе имаме хоп, друга игра, ще включим в друг отдел, в който ще си възстановиш. Сега има много варианти, в който в минали, ще отида назад във времето, в миналото е възможно ти да си му ги дължал тези пари на минали животи. Случват се такива неща. Това нещо даже може да плащаш на този човек, защото баща ти или роднините по някакъв начин са му дължални на него и ти се появяваш като кармично изчистване на тези неща. Това по-дълбоко може да го разгледаме на индивидуални срещи, но при всички положения не страдай да знаеш. Махни това от тебе. Няма как да си ги вземеш. Парите, не. Осъди го. Ето ти е съдебната система на физическо ниво. Осъди го. Можеш ли да го осъдиш? Пусни му безусловна любов към него. Искай си парите, ако не ти ги даде. Ако нямаш документи, не мога го осъдиш. Нали? Той, ако бяга, нищо не мога да направиш по въпроса. Просто го забрави, защото това е нещо, което само те измъчва отвътре. По-скоро се концентрира върху това да направиш така, че да станеш по-силен. И няма да направиш тази грешка. Докато той непрекъснато ще използва лесни пари и ще става все по-слаб и по-слаб. Определено ти си силен много, така че смело напред. Но нали сещаш, че другия път няма как да дадеш такива пари на хората. Просто им кажи, виж, тук е много важно да го разберете, не там само ти и всички останали. Просто се позиционирате пред хората. Защото хората, това сте вие. Всички са огледала, наши огледала. Ти се позиционираш пред тях и им казваш, човече, не мога да ти дам пари, защото в моята глава изгорях миналата година с трицифрена сума и не мога да го направя. Позиционирай се пред него, не го лъжи, не му измисли някакви схеми, в които, гледай сега, човече, нямам пари, тук дал хини пари на тоя, на оня. Не, кажи му истината, средната ще хареса. Веднага ще сложи в игра и в схема на някакви други играчи. Кажи му, не може, миналата година изтанях с 3000 или с трицифрената сума, каквато и да е там. Не мога да ти дам, човече. Искам да ти дам, но не мога. Развиеш и тук, не може, край. Аз съм вече, не може, край. Това е. Разбрали? Смело напред. Въобще, махай го това от себе си. Не чувства такива лоши за каквото и да е нещо. Някой те е излъгал. Еми, излъгал ли те, значи, или ти некъде не си платил, или назад във времето не си платил, или пи една студена вода и кажи, аз ставам по-силен. Това е. На улични музиканти може ли? Благодаря ти за този уникален, супер въпрос, браво. Да, ако ги гледаш и ги слушаш. Нали? Обаче, ако минавайки прелиташ, просто имай отношение към изкуството на тези хора, защото те дават енергия. Ако минаваш и се заслушваш и останеш за един миг, за миг забележи, за миг, пусни една монетка. Обаче, ако минеш с идеята, че бързаш, нали, много добре са се сетили, без да ги поглеждаш, нали, че ти минаваш през това, благодаря им, че толкова добре свират, нали, продължаваш, не им дължиш. Обаче за миг заслушаш ли си или кажеш, това ми напълни душата, нали. Извади една монетка и пусни, така си плащаш. Плащаш си за това, че са доставили удоволствие. Това е божествено. Ти всъщност плащаш, за да може... Плащаш, ако ти харесва. Виж, плащаш за това, че вибрациите на това, което чуваш, то е божествено. То гали сетива твой. Вибрационно на слухов. Ако и човек, който отпред прави някои неща, които са така да въздействат благоприятно на хората, пум, монетка. Нали, разбираш, това е. Ти получаваш и същото време си плащаш. Това не е музиканта да седи с това, дай ми 2 лева и да не свири, нали? Съвсем различно. Но супер, благодаря ти за този въпрос. Така, Николина, а когато се събират пари за болен човек, какво правим?
благодаря ти за този въпрос. Това е добра кауза, когато хора се грижат за други хора. Голяма част от... Ако човек няма пари, по-скоро как реагира в такава ситуация? Ами това, което мога да направим, е с безусловна любов да подкрепиме този човек. Знайте, че това нещо работи. Ние не знаем каква е причината за болестите на този човек. Не знаем. Всеки човек минава и си има своя система. Знаете ли, ние сме 7 милиарда, има толкова много, аз ви казах, има над 72 милиона енергии. Ние не знаем връзките, всичките, които се случват в това. Не е необходимо да страдаме. Може да има много варианти, в които човека да се е разболял. Ама наистина много. Въпросът е ние как реагираме. Съпричастно състрадание е нещо, което в тази ситуация може да помогнем с това нещо. Защото с безусловна любов, когато мислиме, не забравяйте, че ние така също даваме енергия. Даже понякога искам да ви кажа, че когато подкрепиме човека и сме в мислите, повлияваме много по-благотворно за оздравяването му, отколкото ако събереме примерно 1000 или 2000 лева. Плюс това, когато се събират пари за болен човек, трябва да знаем наистина за кого ги даваме тези пари. Направете си труда, примерно, да разберете наистина, ако каузата е за дадено нещо. Ами това е отношението към тези пари. Разбирате ли? Ние имаме отношение към парите, като разбираме, като искаме да разбереме къде отиват. Дайте пари, ако ги усещате отвътре, че това нещо е окей, дайте пари, обаче разберете къде отиват тези пари, защото вие ги давате не просто някой да си купи пиене, да кажем, или наркотици, или да се потисне по някакъв начин, или да ги дадеме за някой благотворителен фонд, който, видите ли, там работят хора, които изкарват пари и са си разпределили някакви премии, заплати, което се случва. По-скоро отидете и дайте пари на семейството, което има нужда, или превод на банкова сметка, която наистина имало много такива случаи, които деца се нуждаят от операция, други хора се нуждаят от специализирано лечение, операция, която е... Това нещо при всички положения на изтока казва, че когато човек е много богат, е хубаво, когато е много богат, наистина да дава точно тези 10% за благотворителност. Ако всички богати хора в България дадат наистина 10% от своята спестявани суми, да кажем, ами искам да ви кажа, че няма да има никъде търсиме пари за лечение на онкоболни или на операция или къде. Има много богати българи, които съм сигурен, че дават наистина доста пари, но има такива, които въобще не дават. А представете си всичките ние да събираме 10% от сумите си и да ги даваме за благотворителност. Това, което ви казах на пирамидата, отдолу, да засмазваме тези колела, които буквално държат икономиката. Осъзнава. Нали? Разберете повече. Николи, не разбери повече, когато даваш наистина за благотворителни каузи, къде ти отиват парите. Това е отношение. Твоето отношение към парите. Ако отиват и изчезват, системата те сканира и казва, аха, да. Да, надолу, бедна. Ако отиват наистина в система, в която човека да оздравее, знаеш ли какво се случи тогава? Ти ще си здрав. Ти никога няма да се разболееш. Защо? Защото поддържа здравето на друг човек.
Ето ви го принцип. Ако искаме да изкараме пари в системата, този егрегор, за който си говорихме, е хубаво да научиме друг как да изкарва пари. Не да му дадем пари, а да го научиме как да изкарва пари. Ако искаме да сме здрави, трябва да помогнем на друг човек да оздравее. Всичко се свързва с друг човек, да знаете. Тоест, няма как да го приложим към машина, аз към друг човек, а всъщност този друг човек, това сме ние. Това е огледалния ни образ. Ние всъщност помагаме на себе си. Как? Като махаме всички блокажи в нас, които не харесваме в другите хора. Това е и огромният принцип. Лилия, когато ти връща тресто и ти не взимаш 1, 2 или 5 стотинки, съпругът ми го прави, когато пазарува. Ами, ето ти го отношението към тези 1, 2 или 5 стотинки. Една стотинка от значение, разбираш ли? Една стотинка от значение. Селената не няма, няма да те пропусне, да знаеш. Да те отбележи как не си си взела рестото. Значи, дар... помисли ти, даряваш енергията си. Даваш я. Това е, помисли го другия път, когато го направиш. Бдително се казано в, написано в книгите. Бъдете бдителни, защото отсякъде, по всякакъв начин ще ви източват енергията. Тогава няма да може да спестите. Когато не може да спестите, няма да ги натрупате и тогава не може да ги инвестирате в това да получите знание. Да разберете и да дигнете нивото. Голямата игра на хората е да се обучат. В случая как се става това нещо, мама, тате дават пари, децата се обучават, за да могат да придобият някакво базови знания, за да си намерят работа, за да спестат пари. Когато спестат тези пари, забележете, да отидат на семинар за личностно развитие или за личностно усъвършенстване, по правилната дума. Когато се усъвършенстваш личностно и разбереш какъв е смисъла на живота, какво е това тялото, как работи, какви са тези процеси невидими, които се случват, тогава започва твоя живот. Смисъл на живота не е да ходим да пачкаме по 8-9 часа на ден и да си плащаме сметките. Не. Тогава е спестяването, за да мога да дигнем нивото с семинари за личностно развитие, ако искате с индивидуални практики. Хубаво е да отидеш при човек, от когото искаш да получиш познание, да го намериш, твой учител, да кажеш, кажи ми как го направи, какво е това, това, което постигна ти, как. И ще видиш. Рано погледнато, той ще каже, да, аз имам семинари, това струва пари. Не. Давайте пари за обучение, за личностни обучения на вашата личност. Или забележете, мултиплицирайте ефекта, за да давате пари за развитието на децата. Тоест, те да станат по-добри. Защото когато го правите за тях, вие всъщност го правите за вас. Това нещо ще ви се върне многократно. Така работи системата. Да знаете, когато имаш процес на мултиплициране, а не на регенериране, т.е. Скуиш, на смачкване, на унищожение. Не. Така това, ако не си левичар, а това за раздаването ли? Да, Део, прав си за раздаването на пари от ляво от дясно. Усетете принципа на даването на пари от ляво на дясно. Аз лично го правя, като взимам с лявата ръка, давам с дясната. При някои хора може да е обратно. Усетете принципа. Няма схема, в която да това да е винаги за хората по един същи начин, точно поради причината, защото някои имат повече развита женска енергия, другите имат повече мъжка енергия, едни работят с лявата ръка, други с дясната ръка. Различно е, така че различно по различния начин. Не сме давали пари на хора, които живеят на улицата и не сме ги питали за какво ще се използват.
дали за ядене или за да си купят една бутилка вино и да се стопят в зимните дни. Мисля, че това е без значение. Преди всичко трябва да бъдем човечни. Не знам дали съм права, но мен така ме е научила моето момче. Разбира се, не казваме да не бъдем съпричастни, а въпросът е да разбереш, да имаш отношение към парите. Ако човекът ги използва за недобри дела, това рефлектира върху тебе, да знаеш. Ако ти мултиплицираш ефекта, да се стопли човека, да знаеш, че ти винаги ще имаш топлина в себе си. Ако дадеш пари за това той да се нахрани, тогава ти винаги ще си сита. Рефлектира към тебе. Ако ти дадеш пари и той се напие, си купи една бутилка алкохол и се напие, да знаеш, че ти ще си опиянена. Така че, така работи системата. Всеки един избира какво и какви пари да дава където иска. Веднъж съм се задържал пред уличен музикант с момиче с мен и изпитах душевна наслада. Дадох пари и следващите много дни се случваха прекрасни неща на мен. Браво! Показа ни го как работи. Насладете се, платете божествената енергия от уличния музикант. Направете го обаче с отношение. Тогава нещата ще видите как ще се променят и при вас. Лилия, когато даваме монети на човек без ръка и е с табела, че е за операция, давала съм. Това е видимо. Ох. Искам да кажа, че много неща има по цял свят. Помислете къде давате парите си, ако, пак го казвам, ако ги дадеш с цел да този човек да подобри здравето си, ти ставаш здрава. Просто не знаеш къде отиват парите. Това искам да кажа. Човекът без ръка може да има причина за това да е без ръка. Но бих казал, че другата му е здрава и има два крака. Това бих отговорил. Просто помисли ти как можеш да мултиплицираш ефекта така, че ти да си балансиран. Знам, че голяма част от хората разчитат на съжалението, когато просят, но ако ме питате, голямата благотворителност е когато отидете на най-далечното място и тогава помогнете. А не на тези, които стоят пред вас. Това е огромната благотворителност. Тогава сте мили на Твореца и тогава ще се случат с вас уникални промени. А не тези, които срещате на улицата. Това не е благотворителност. Ани Мандала, при мен връзката и звука са окей. Да, и при мен са окей. Така е, да, най-вероятно при Тонка беше проблема. Вече при мен се оправи. Окей, благодаря. Полина пита, когато оставиме бакшиш, пак ли губим енергия? Не, бе, ти я даваш. Ти си плащаш с енергията. Ако ти е харесало, кажи ми кога си яла и не ти е харесало и си оставила бакшиш. 100% съм сигурен, че няма такива ситуации. Така че бакшиша се дава, защото се кефиш от нещата. Ти споделяш енергията. Значи, ти споделяш енергия, в която се кефиш и даваш сигнал на Вселената, че искаш да получиш енергия, когато се кефиш, когато нещата се случват и когато ти правиш добра обмяна на енергия към хората, когато се раздаваш към тях, ми ти ще получиш същото. Разбираш ли? Това е обратната връзка. Така че, давай, кефиш ли се на нещата, давай. Ние така или иначе не даваме по 10% от доходите си за благотворителност. Така че, Ивайл, здравейте. Ани пак пита как енергията на парите влияе на нашата карма. Благодаря. Супер въпрос. Благодаря ти, Ани. Карма, както знаете, причинно-следствени връзки или тъй наречената наша съдба. Как, или преведено, как енергията на парите влияе на нашата съдба. Голяма част от
индийските богаташи вярват в това нещо, като непрекъснато дават огромни количества от благата си с една единствена цел, като знаят, че следващия живот ще имат по-добър живот, защото те дават, помагат. Когато даваш, ще ти помогнат и на тебе. На енергиен принцип. Разбирате ли, енергията е една. Вътре играчите само се сменят. И то в една заключена система, в която ние трябва да разбереме, да се осъзнаеме, за да можем да излезнем от нея. Иначе си се прераждаме непрекъснато в нея. Йога казва, че има над 8 милиона прераждания. Така че, как енергията на парите влияе на нашата карма, много е важно. Първо да разбереме, че енергията на парите е част от играта, който споменах. Ако ги използваме за добри дела, парите, то тази енергия влияе на нашата карма по добър начин. Ако използваме за лоши дела, лоши неща, плащаме за не такива добри дела, тогава естествено повлиява по неблагоприятен начин за нас. Така че това бързичко мога да отговоря и иначе по-специфично към различните неща, с които се занимаваме. Как се създава егрегор на парите? И измислен. Егрегор е... Може да има егрегор на блока, в който живеете, или в къщата, в който живеете. Може да има... Тоест, той има. Това е събрани всички хора на едно място, които имат мисъл, която поддържа тази система. Така че, всяко едно нещо, което има група от хора, които мислят за даденото нещо, веднага образува те наречения егрегор. Има много силни егрегори. Егрегора на парите е един от огромните егрегори на планетата. А ако искаш да създадеш егрегор в егрегора, т.е. вътре, това е възможно. Това нещо се случи и с биткоините. Биткоина и не само биткоина, а цифровите валути е един балон в егрегора на парите, друг егрегор, който се опитва да промени статуквото по някакъв начин, но както виждате, банките и големите играчи егрегора на парите почват малко по малко да се преминават през него, т.е. появяват се нови играчи. Имаме промяна на нещата. Ники, пак ти спомена за искането... Опа, Костана. Ти спомена за искането на пари по съдебен път. Как стоят там нещата, когато ни дължат и имаме възможност да си ги търсим по съдебен път. За друг случай пътен, когато има документи и право. Не е мило. Ники, какво чакаш, бе, човек? Ако си в правото си, не дей да бавиш нещата. Говори с човека. Ако той отрича, пристъпи към на физическо ниво. На духовно ниво, в енергийно, му пусни безусловна любов нещата. Да се случат по най-добрия начин, без да... Ти си искаш твоето. Какво означава това? Ти си искаш твоята енергия. Просто трябва да действаш. Вселената те чака да действаш. Ние непрекъснато правим избори. И в момента ти си на стоп, дали ще действаш. Усети го, обаче дали това е най-подходящия път. Говори с човек. Ако ти не действаш, искам да ти кажа, системата непрекъснато ще ти слага такива случаи, ще блъска с такива познати приятели, които по някакъв начин да ти изваждат от енергията само с една причина. Душата ти ще влезне в тялото, за да може да реагираш и да кажеш баста, стига толкова, научих си този урок, няма повече да правя. Разбираш ли? Действай. В смисъл, най-вероятно Вселената те чака да действаш. Ти, ако не действаш, тя продължава да ти ги праща такива. И всеки път, когато идват хора при тебе, всеки път ще ти искат пари и най-вероятно няма да искат да ти ги връщат. Или в началото ще искат да ти ги връщат, обаче на енергиен принцип, за да може да си вземеш ти урока, ще ги блокират.
няма да могат да ги върнат. И ти винаги, докато не си вземеш този урок, докато не махнеш тази ключалка в себе си, няма как винаги ще привличаш такива. И все ще се случва по нещо, разбираш, и даже да си най-добрите приятели. Така че ти взимаш решението да кажеш стоп на това нещо, аз не искам повече моята енергия по този начин да се случва. Баста, край. Тогава, знаеш какво се случва? Душата идва при теб и казва, сега ще има опитност. Душата идва при нас точно тогава, в тези моменти, когато ние натрупваме опитност. Ако работиме по дефолт, тя бяга от нас. Мисля, тогава сме празни и влизат други енергии. Не божествени. Мариела, причистите молитви влияе ли на кармичните пътища на парите към нас? Молитвата е нещо много интересно. Трябва да знаете, че ако е насочена навътре към вас, тя работи. Обаче, ако е насочена навънка, много често всъщност вие ставате слаби. Моля ти се, Господи, помогни ми, нали? Еми не става, не работи, разбирате ли? Ако пречистващата молитва е свързана с процес вътре във вас и с това да ви се помогне в ситуация, като вие сте главното действащо лице, тогава работи. Тогава принципа работи, тогава вие сте мили и драги, но ако имате да изплащате някакви задължения, ако сте в този егрегор, нали, някъде не сте си платили сметката, е хубаво да си платите дълга. Работа, да, ако молитвите са към вас, но не дейте да искате. Защото ако искате днес, означава, че искате утре, че искате други ден и се получава едно голямо искане. По-скоро кажете какво ще дадете и направо го дайте. Много често големите супер изцеленията са се получавали в ситуации, когато човек се отказва от нещо, да кажем, от пиене, от forever, говорим, завинаги. От пиене, от ядене на месо и когато, как се казва, цветето е разцъфнало и той вече е готов за това нещо и наистина спре с тези неща, някакви пороци, цигари, да казва, аз повече няма да пуша цигари и го направи, тогава висшите енергии му помагат. Тогава се получават големите изцеления. То пак е до осъзнаване и до промяна на мисленето на човека. Мария, благодаря. Не се бях сетила за биткоините, че така се проявяват. И аз ти благодаря. Добре. Чакайте вие нещо друго, да не съм изпуснал да ви кажа, което е по-интересно. Ограничаващите просиците ви казах. Парите искат движение, приятели. Няма как. Егрегора на парите. Това, в което се намираме, иска движение. Има ли застояли пари? Да знаете, че ние спука на работата. Няма как да играем в тази игра. Затова хората, които са разбрали за тази система, как работи, те непрекъснато движат парите. Ако спазваме играта на това, ние да движиме парите, играта ще ни харесва и ние ще напредваме в нея. Кое означава това? Инвестиране. Плюс, минус, загуба, не знам си какво. Инвестиране. Печелиш, инвестиране. Печелиш. Иска парите, иска движение, не иска застой. Точно затова се появяват инвестиционните фондове, банките. Те знаят как работи тази система. Те затова стават и банки, защото взимат парите на хората, хората обедняват, защото не знаят, че всъщност най-важният момент е да ги инвестират и да имат движение. И те го правят от тяхно име, научават се как играта да играят, а хората си дават реално погледнато енергията. За да може, мрежете другите инвестиционните фондове да разполагат с тяхната енергия. Така. Условната любов, за която ви казах, как влияят парите върху нас, това е с шопинг терапия. Ето как ни влияят върху нас да излезат от нас по някакъв начин. Това е чрез шопинг терапията. Добре, приятели,
още някои неща. Ако искате последни въпроси, днеска наистина направихме гати лайфа. Супер! Нещо много любопитно. Примерно, имаме 4 зодии, които са ориентирани към парите. Това са Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. Телец е свързан с личните пари. Лъвът е свързан с много пари по принцип, с сделки, с удоволствието от парите. Скорпиона е свързан пък с парите, които се получават от наследство, кредити и други такива, които са унаследени. И Водолея е пък свързан с парите, които се дават за помощи към другите. Така че ако се припознаете с някои от тези зоди, да знаете, че вие сте в зависимост на планетарен принцип, на програмиране в вас, за да може да изразите себе си по някакъв начин. Така че, играйки играта, трябва да се съобразиме и с нумерологията, с планетите, за да може да станем и по-добри в тази игра. Това е. Така, Мариола, само да видя цялото. Ти за молитвата да призовам да ми се помогне да реша проблема, който имам с парите или да печеля. Секунда. За себе си да намеря отговор и Бог да ме води. Това ли имаш предвид? Да ми се помогне не е окей. Трябва да го разбереш. Ти трябва да действаш. Но това с Бог да ме води ми харесва повече. Обаче ти трябва да си действащата, ти трябва да кажеш. Не да чакаш някой да те води, защото тогава ставаме овце. Разбираш ли? Хвани го принципа и действай ти. Като по-добрата молитва е в това да видя пътя, по който да вървя. За да направя това и това и това. Разбираш ли? Не е необходимо да казваш заучени думи. Разбереш ли принципа, изгради изречението си самичка. Трябва да дойде от тук. От безусловната любов. Не от условната. От безусловната. Тогава ще си харесвана, нали? И тогава ще ти покажат пътя. Няма да те водят. Не сме животни, разбираш ли? Ние сме богове. Отиваш и казваш: отворете ми портите, отворете ми пътя, искам да науча това. Ти си тук, за да действаш на тази планета. Да знаеш, всички ние сме тук, за да действаме. Действаме все повече. Тези неща ги и принципи ги правя в семинари, в хората, които искат повече от мен и в лични консултации. Могат да ми се обадят на лични срещи. Работиме последователно. Еха, аз съм Водолей. Добре. Ники вече си отговори на въпроса защо даваш пари за помощ на другите. Защо? Защото ти си силен за това нещо. Това е. Но гледай енергията да ти е окей, да спестяваш енергията. Ани Медала. И за първите ли важи принципа да не потискаме себе си и другите, когато не се чувстваме удобно да вземем пари за дадена услуга или дейност. Как е най-добре за да постъпим? Пак ще прочета въпроса. И за парите ли важи принципа да не потискаме себе си и другите? Когато да вземем пари за дадена услуга или дейност. Определено, ако имаме някаква услуга, която сме, е хубаво да си дадем правилната цена за нея. Защото тогава се потискаме, ти си права.
важи принципа, тогава ние, аз го казах и в началото, тогава ние се оценяваме. Колко струваме? Колко струва нашия труд? Сметнете си го. Вижте колко е просто. Ако искате да изкарвате 5000 лева на месец, разделете го на 20 работни дни, горе-долу ще получите колко време, колко ви струва един час. Примерно горе-долу, да кажем, струва 30 лева. Ако правите нещо за един час, тогава го продайте за 30 лева. Обаче, ако си мислите, че 5000 лева са много на месец, нали разбирате, че тогава вие понижавате вашата стойност. Ами аз тогава ще питам, защо да не го продадете за 10 000 лева на месец, вашия час. Въпросът е тук каква стойност давате на хората, какъв проблем може да им решите. Ако вие намерите проблем да решите на хората, искам да ви кажа, че парите нямат абсолютно никакво значение. Никакво значение нямат. Идва някой при вас и казва, Ани, ти рисуваш прекрасни мандали, наистина има мандали, които помагат на хората, и аз съм го виждал това нещо, трансформират хората, и когато ти решиш проблем на дадените хора с мандала, която правиш, без значение дали е малка или голяма, 30 на 30 или метър на метър, когато им решиш проблема, искам да ти кажа, че цената няма да има никакво значение за тях. Принципът е с абсолютно всички неща в живота. Решаваме ли проблем? Парите нямат никакво значение. Защо? Защото те не работят. Той Грегор губи смисъла си тук вече. Защото работиме на енергийно ниво. Тогава хората се свързват с сърцата си. Тогава един час твой труд е равен на... Той е безценен. Защото е равен на цял живот негов. Виж колко е важно това нещо. Ние да дадеме стойност на себе си. Точно за това сме си измислили образователна система, за да мога да вкараме програма в мозъка, за да мога да дигнеме нивото си, което ви обясних в началото на разговора. Да дигнеме нивото си, за да може да се позиционираме правилно пред обществото и забележете пред нас, за да мога да търсим по-високо платена работа. И обществото да каже, а ти колко диплом имаш, а ти имаш две дипломи, затова правиме те шеф веднага. Да, искам да ви кажа, че това нещо работи в нашия свят, в който работим. Мария, благодаря и аз. Много благодаря, много интересна и полезна информация даваш. Ани, аз ти благодаря също. Не полезна, направо съдбоносна бих казал. Айде, Ники, смело напред, давай. А защо си мислите, че американците се съдат непрекъснато на физическо ниво? За домашно, Ники. Така, Лилия, имам познат, който е стислив дори към себе си и другите там, как стоят нещата. Аз съм лъв. Ти се виждаш в отражението в него. Ако ти виждаш, че той е стиснат, значи ти някъде си стисната, разбираш ли? Прости ми, ако те наранявам по някакъв начин, но ние виждаме непрекъснато огледалата в другите към себе си. Ти, примерно, никога няма да разпознаеш, че той е стиснат, ако ти някъде не го проявяваш това някъде в живота си към някой, забележи. Много близък твой човек. Много близък. Помисли към кого го правиш това нещо и спри да го правиш, тогава веднага този човек ще спре да се държи по този начин към тебе. Всичко е реакция към нас, да знаете. Живота, който се случва, това е огледало към нас, към нас самите. Имаме работа само с нас. С никой няма работа, само с нас. Никой не е виновен за нищо, да знаете. Ники Марков, пак Радко, някой ме задържа 2 часа на екран с интерес на 100% и с вълнение. Благодаря ти, Асене, още веднъж аз ти благодаря. Верно ли се минаха 2 часа? Верно. Какво направихте вие? Много въпроси, днеска много неща. Аз имам още много неща да ви кажа. Мариала, Асене, направи ни лайв за така... да ни направим лайв за така наречените на кин бизнес. Ако може, благодаря ти. Записвам си. Ще видим там докъде ще се на нещата. Благодаря ти.
така. А не му дава, така е. Искаме решение, когато го намерим, цената няма значение. Благодаря. И аз ти благодаря, Ани. Много, наистина, мандалите са ти вълшебни. Аз ги замервам с радиестезията. Притежавам някои от твоите вълшебни мандали и работя с тях в енергийните ми сеанси с хората от разстояние и на място, така че супер са, давам ти обратна връзка. Всички от вас, които не знаете какво е мандала, посетете страничката на Ани Мандала. Там има уникални неща, не само за хармония и баланс на тялото ни, има за баланси на... Тя рисува такива мандали индивидуално, даже за свързани с парите. Така че, Ани, благодаря ти наистина, че ги правиш тези неща и помагаш на хората. Тонка, и аз ти благодаря, че ми благодариш за хубавия лайф. Благодаря ви, 2 часа, приятели. Още нещо, което е важно. В играта, която човечество се намираме в тези пари, разберете с колко от богатите хора са във вашето обкръжение. Тоест, средно аритметичното число на хората, с които сте обградени, на 5 човека, с които сте обградени, дава средно аритметично на заплатите им. Съберете им заплатите, разделете ги на 5 на тези хора и ще видите, че точно това е числото, което получавате като доходност в вашия живот. Така че, лично ви съветвам, ако искате да дигнете нивото, обкръжението на 5 човека около вас, нека да бъде с по-високи заплати, ако искате да изиграете играта, ако искате да играете, да се доближите до по-високи цифри. Това също е една много така хитра, тънка игра, в която може да отделим енергия и да разберем повече. Как се случва това? Посещавайте лекции на тези хора, бъдете повече с тях, задавайте им въпроси, разберете как мислят. Тогава Вселената ви сканира и ви разпределя в групата на тези по-богати хора. Нали? Но знаете, че пък още по-богатите хора, нали, не допускат всеки до вас, всеки до тях. Така че пак идваме до това. Нека ние да сме дейните в тази игра. Не? Нека ние да участваме дейно, да избираме кой е човекът, който искаме да станем или до когото да се доближиме. Това е нещо, което исках да ви споделя тази вечер, приятели. Лилия, благодаря ти за хубавите думи. Още едно нещо. Правим, естествено, права с хората. Медитация, специална медитация за Вселенската банка. Да, има, приятели, такава медитация, което е водене в това. Аз съм казал и друг път, че медитацията се случва. Но това е, да кажем, упражнение, което се доближава до медитативното състояние, в което ние се упражняваме и отиваме в Вселенската банка. Има такова нещо, в което разбираме всъщност дали може да ни дадат кредит в бъдеще, дали може да участваме в процеса на разпределение на блага и на пари. Просто се вижда там тези неща, които всеки един човек не може да види на физическо ниво. Стига да е готов, стига да е отворен, стига да може да притихне мозъкът му, за да види какво ще се случи. Нали? Той е на това ниво, в което парите наистина може да изиграе добре играта на парите, в които се намираме. Още едно нещо, нека да се радваме на успехите на другите, така ние привличаме също пари в нас. И нека да възпитаваме децата си, да имат грамотност и култура в това нещо, да финансово да бъдат свободни. Защото, приятели, да си беден всъщност е сериозен ангажимент към мозък. Тоест, представи си, ние сме родени
Създадени сме да бъдем радостни и щастливи и да получаваме блага. А това, че сме по някакъв начин бедни, е само защото сме потиснати. И това е сериозна игра. Трябва да излезнем от нея. Нека да излезнем от схемата на тези пари, в които се намираме, за да може наистина да получим блага. Така че, приятели, благодаря ви за този двучасова среща, точно която направихме. Благодаря ви. Ако имате въпроси допълнително, пишете, мога да отговоря и на лични. Ще ви чакам другия четвъртък. Тези от вас, които имат 20 часа и 30 минути, тези от вас, които искат, могат да си запишат и консултации, сеанси, обучителни семинари, разговори с мене, които ги водиме на по-друго ниво. Естествено, не са и платени. Приятели, до нови срещи, до другия четвъртък и бъдете здрави и отрупани с блага. До нови срещи!